9 часа отивам за изповядване на сделка, че снимаме също така доволния клиент. Сделката е в квартал Тръгълника, улица Болярска. Собственика остана много доволен. Ние не се познавахме с него, той ни нае, крайният резултат е важен, изключително доволен. А водещия брокер за сделката е колегата ми Бранимир Данчев. Когато за първи път отидех на среща, запознах с Марио, не се познавахме, отидах, видях, запознах се с него, с имота, с семейството му и в процес на работа изградихме една добра връзка заедно. Освен един доволен клиент, аз дарах един дългосрочен контакт, с който най-вероятно ще продължим да се видим и след вече завършената успешна сделка. Марио, ние току-що изповядахме сделка за ваш апартамент. Тя се случи в конкретен срок на, смятам, изненадващо добра цена за вас. Разкажете ни първо как реши да ни наемете за официални посредници по сделката. Ами, реших да ви наема, като Брани ми се обади. Видяхме се вкъщи в апартамент, който току-що продадохме. Говорихме, стори ми се много готино момче, паснахме си. Супер готини идеи как да го продадеме. В смисъл всичко бе супер, просто си паснахме като хора, интереси и реших да му се доверя, като му предоставям апартамент да го продаде. Както се очакваше, сделката мина абсолютно безпроблемно. За не повече от 30 минути я финализирахме. Всички документи бяха структурирани и подготвени и предадени на нотариуса, а всички детайли по сделката също бяха изговорени. Именно заради това тя мина много лесно и безпроблемно. Абсолютно, да, останах доволен от целия процес. Продаде го в срока, в който каза, че ще го продаде. Аз не трябваше да правя абсолютно нищо, което беше, нали, супер. Той свърши цялата работа. Аз само, както се казва, дойдох и се подписах. Да. И това беше. Наистина останах супер доволен от Брани като човек, готин. А ако вие продавате недвижим имот и ви е писнало да приемате обаждания само от брокери и да си губите времето в напразни огледи, свържете се с нас, организирайте си среща и след нея вие сами ще прецените дали да работим заедно. А какво бихте казали на хората, с които ние тепърва ще направим среща и те ще обмислят варианта дали да ни наемат? На тях какво бихте казали? Ами бих казал да ви се доверят, защото сте млади, готини, хора, които искат да се развиват, знаят какво трябва да се случи, знаят как да ви продадат апартамент и ще го направят в срок. И наистина, като купувач няма да имате никакви проблеми, всичко ще е супер. А ако искате вие да създавате сделката за някой друг, опитайте от сферата на недвижимите имоти като работа, която дава сигурен доход. Да правите доволни клиенти. Свържете се с нас!